Поле 1, компост и меласа. 27 май, понеделник. Значи вече като гледам, може да се каже, че средно за полето имаме около 80% поникване. И все още тук-таме виждам прясно поникнали. Да видим какво става в овеса. В овеса е по-нарядко, но както казах, средно за полето мисля, че сме достигнали около 80%. Поле 2, компост и овесено брашно. 27 май, понеделник. И тук като общо впечатленията са за около 80%. Поле 3, голям северен блок, меласа. 21 май, вторник. Както казах и в предишните видеоклипове, процента на поникване продължава да нараства. Това, което ми прави впечатление, че по-редовно към момента е поникнал наистина там, където е по-чисто. Като още продължава да ника. Да видим тук дали ще се види. Продължава да никне под мулча. Може би за редовното и равномерно поникване все пак трябва да използваме рол клинерите. За да може и сеитбата да бъде по-качествена. А все пак да отчетем фактора и студено време. Семена. Виждаме, че семената са поникнали и продължават да никнат. Тоест, поне не са изядени от мравките. Поле 4, фунгицид и тор. 27 май, понеделник. Тук на открито изглежда, че е поникнало по-редовно, но мисля, че и за това поле може да говорим за около 80% средно. Поле 5, компост и овесено брашно и 4,5 кг на декар тор. Както казах и последния път, в това поле ситуацията изглежда най-лоша, но продължават да се показват семена. Ето. Тук има и по-голямо нагризване като че ли от насекоми, защото сега това, което забелязвам, първичните листи
въобще ги няма. Това са вторични. Ето първичния изяден, единия, а другия напълно го няма. Тук ситуацията е същата. Това са вторични листи. Да, тук има някакво по-голямо нападение от насекоми, което от една страна може да ни притеснява, от другата страна ни дава надежда, че ето това са все вторични листа, че въпреки изяждането на първичните листа, растението поне към настоящия момент не загива, продължава да се развива, макар и забавено. Това, което забелязвам, може би има връзка с редовността на посева, че там в началото почвата е доста сбита, а тук става малко по-добре.